И няма да се плачеш. Не, на тази пътека не. Отиваме точно там. Не мога да закопча, какво си направил? Аз ще те закопча, нищо не съм направил. Ето така, както те закопчах, така ще ти помогна и на пътеката, няма да имаш проблем. Обещавам. Отиваме на пътеката, Лайнар. Там. Казах нещо. То мотор твоя там ще излезе сам. Само няма да слизаш от него. Нема обратно, уни са лекичи. Няма да се представяш. Ето, оправяме се да тръгваме. Оно боли, ние килоиме. Къде килоиме на нам? Пътеката, оттам излиза нагоре. Тия новите къде искаме да ги пробиеме. Преди това са тия двете, нали? И на тех по един път, два пъти и после и Велин се знае.